От днес до петък във Варна се провежда септемврийската спартакиада за военнослужещи. Това е най-голямото спортно събитие за 2019 година от календара на Националната военна спортна федерация. Участие в събитието вземат над 360 мъже и жени. С официална церемония бе даден старт на надпреварата от флотилен адмирал Коста Андреев. През днешния ден в първенството по плуване състезателите ще премерят сили на 100 метра свободен стил, 50 метра бруст и 100 метра съчетано плуване. Надпреварата продължава 3 дни, като в последния ден са индивидуалните битки. В тениса също се започва с отборните битки, като по регламент всички отбори са разпределени по групи чрез жреби, където всеки играе срещу всеки и напред продължават най-добрите 16 отбора. След това отборите се срещат на елиминационен принцип. Индивидуалните срещи започват в четвъртък. Това е най-голямото спортно събитие за 2019 година на Националната военна спортна федерация, тъй наречената Септемврийска спартакиада. Три държавни военни първенства по тенис, тенис на маса и плуване. Над 360 състезатели, военнослужащи, жени и мъже участват в това спортно мероприятие. Аз съм радостен, тъй като, както знаете, спорта при военнослужащите е основен. Той е не само физическо развитие и физически възможности, но и създава колективен дух, калява воля, характер и така нататък. Настанени сме в нашите бази Константин, Свети Константин и Елена и Националната спортна база Спорт Палас. Прекрасни условия за спорт. Благодарение на ръководството на Националната военна спортна федерация, разбира се, Министерството на физическото възпитание и спорта и Министерството на отбраната, естествено. Колко дена продължава събитието? Държавното военно първенство по плуване продължава 3 дена. Останалите две спортни събития продължават цяла седмица. В петък ще бъдат финалните матчове и церемониите по закриване на първенствата.